Давай! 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 Добре! Оп! Победители! Този отбор Георги мина през центъра. Браво, Гоше! Не, те са победители сега. Нищо, 1-1. 1-1. Трябва да изиграем още една игра, за да има победител. Чакай. Върнете въжето. Кой беше тук накрая последен? Накрая беше Миши. Да. Чакай. Пусни. Пускай въжето. Пускай въжето. Пускай. Госпожа Айде. Батко Стоянов Андрей ми каза пак. Глупости. Хващай тук. Хващайте тук. Мини. До след Симеон си ти. Мони, дай малко назад, Мини. Назад. Готови ли сте? Старт! Давай! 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 Хайде, кой ще е победителя? Давай! Давай! Криси, ставай! Криси, ставай! Давай! Давай! Хайде! Оп! Никой не е победител, защото вие паднахте, те минаха центъра.